Здравейте! Представете си, започвате новата фитнес програма и треньорът ви казва: тренирайте редовно и скоро това ще се превърне във вашия навик. И ето, вие сте вдъхновени, въодушевлени, мислите, че само няколко седмици ви делят от живота, където тренировки са станали част от него, без усилия, почти автоматично. Но ето е истината, която никой не казва. Това е една от най-големите лъжи в фитнес свят. Цялата еволюция на човека е изградена върху това да обичаме да ядем много и да се движим малко. Защото движение през целия ни живот е било свързано с опасност със смърт. Или бягахме от тигъра, ето това ми е доказателството, бягахме от тигъра, или тичахме в търсенето на храна. Ами във всеки случай неподвижността за нас е била една такава разкош. Ние можехме да се релаксираме само когато намерихме една уютна пещера, в която никой и нищо не ни заплашва. И само тогава можехме да се поглезим малко, да се почешем по коремчетата, да се порелаксираме и така. Човекът като вид съществува 300 000 години. През последните 100 от тях не се налага да гладуваме. През последните 30 ние прияждаме. И сега завахме се в една такава ситуация, където отново трябва да бягаме или иначе ще умрем. Ами в този случай от затълстяване и сърдечни болести ние знаем, че трябва да се движим. Знаем всичко за полезността на тренировки. Ами ние не искаме да ги правим, защото това е еволюционно вградено в нас. Така трябва да е. А навсякъде са спортисти. Всички бягат маратони, всички правят йога и публикуват такива снимки в Инстаграм, където фигурите ни изглеждат максимално апетитно. И съвременният фитнес свят предпочита само да не забелязва тези 299 970 години, когато възможността да не се движим е приравнила на щастията. И сигурна съм, че точно за това стотици хиляди жени и мъже всеки понеделник или всеки нови месец или всяка нова година започнат да спортуват, а после се отказват. После пак започват. Пак се отказват. Започват и отказват. Защото мислят, че нещо не е наред с тях. Всички казват, че спортът ще е навик. Ами, човекът мислят, при мен няма го този навик. Не мога да изградя в себе си. Така, нека да помислим какво е навик. Аз за себе си го формулирах така. Навикът е действие, при чието отсъствие ние изпитваме някакъв вътрешен дискомфорт, някакъв вътрешен сърбеж. Например, свикнали сме да пием едно кафенце сутринта. Но ето, кафемашина ни се счупи и вече нашата сутрин някак си не е такава. Нещо не е наред с тях. Изпитваме това чувство за дискомфорт вътре себе си. И такова чувство не възниква, когато пропускаме тренировка. Разбира се, ние можем да се корим за мисъла. Можем да излизаме от тренировъчния ни план и да се вълнуваме за това. Дори можем да се чувстваме по-зле, защото наистина движение ни прави бодри, активни и така нататък. Ами точно този сърбеж го няма, когато няма тренировка. Наблюдавайте себе си или наблюдавайте вашите спортуващи приятели, когато пропускате тренировка. Вие не изпитвате този сърбеж. Така, тренировката не е навик, тя е избор. И ние правим този избор по различни причини. Аз, например, тренирах през много години, защото иначе ми болеше гърбът. Нямах аз никаква романтична или естетична или вдъхновяваща мотивация да си спортувам. Беше толкова просто тренира или ще боли. И повечето от моите ученици дойдоха при мен, защото болеше им гърбът след раждането на детето, след бременността, болеше им коленете и дори лекарите им казаха, че коленете им са като коленете са на старците. На някои хора болеше им главата всеки един ден след работа и сигурна съм, че на зрелия човек тренировките не са нужни да се хвалим в Инстаграм или да се публикуваме където и да е. Тренировките за нас са нужни, за да тялото ни не ни пречи да я живеем. И след като ще се справим с болките по цялото тяло, ние ще бъдем бодри, ще получим активност, сили и добро настроение, защото така е устроено нашето тяло. Получавайки физическо натоварване, то произвожда специални хармонии и ние наистина сме по-бодри, по-активни и по-весели. И сега,
разбрахме се с вас, че трябва да се движим, защото за тялото трябва движение. Ами от другата страна трябва да не се движим, защото това е полезно на нашия мозък. Как да примирим тези противоборстващи сили? Аз чувах няколко съвети. Вие всички ги знаете. Първо е само започнете. Само започнете ни казват от всякъде на интернет и в мас-медиа. Ами това не работи. Можем да се насилваме и да правим нещо с усилията. Ами това няма да работи в дългосрочната перспектива. Дори можем да намерим една хубава кампания, да се спортуваме заедно, ами има един малкият проблем. Точно с тази кампания може да е много по-приятно да ядем чипс и да гледаме сериали или тед. Така, все пак какво да правим? Аз разработих няколко стъпки, които помагаха на мен и помагат на моите ученици как да направим тренировките част от живота ни. Първото нещо, което ни трябва да разберем, че това е абсолютно нормално да не обичаме да се движим. Абсолютно нормално е, когато не обичаме тренировки, спорт и така нататък. Второ нещо, което ни трябва да разберем, не трябва да ги обичаме. Това е доста важно, защото едва толкова уж обичате да си миете зъби. Не, просто го правите това. Или, сигурна съм, че има доста малка хора, които обичат да готвят или да мият пода. Не, ние само правим тези неща и малко в себе си завиждаме на тези, които наистина ги обичат. Така, стъпка първа, да разберем, че не обичам и стъпка втора, да разберем, че това е нормално да не обичам. Третата стъпка, ние вече сме днеска говорили за това, да намалете сериозността на тренировки и сериозността изобщо на целият куп неща, които ви правите. Беше проведено изследването и там хора бяха питани как се тренират. И техните отговори можем да разделим на две групи. Първа група е отвърна примерно следна. След работа аз ходя до фитнес зала, там тренирам. Или долната ми част, или горната, това е какво още да разправя. Техният разказ беше толкова прост, като едно купче от лего. Втората група разправяше доста подробно и те започваха още вечерта преди тренировката. Те разправиха най-подробно как се събират чантата, какво слагат там, какви дрехи, какви обувки. След това те разправиха как ходят до самата зала, как ходят в самата зала, как правят всяка една тренировка, загрявка разбира се, и всичко беше толкова подробно, че беше дори трудно да го чете. Ами представете сега как беше трудно на тези хора да ги правят всички тези неща. Не се товарете с ненужни процеси и не правете нещо сериозно на една такава тренировка. И изобщо как обикновено изглежда нашите тренировки. Ние ходим до фитнес зала и тя почти винаги се намира някъде няколко километра от нас, така че ползвам кола. Слушаме там музика, губим време в трафика, губим нашите пари за горивото и така. Беше в залата ние харчим всички ресурси, както електрическата енергия за поддръжка на цялата зала. И по принцип треньорите не само не лъжат, че тренировките ще станат навик. Ами те дори не споменават за цената, екологичната цена на този здравословен начин на живот. Ние трябва да признаем, че всичко, каквото ние правим сега, от това какво изберем, какво да идем, до това как се тренираме, всичко това има своя въглеродния отпечатък, въглеродния си след. И вместо да се поддаваме на фитнес мита, че има изобщо някакви сериозни тренировки, че трябва да се тренираме поне 45 минути, по-добре 60 минути, йога обикновено се прави 90 минути. Така, вместо всичко това, аз ви предлагам да изберем нещо, което ще прави нашите тренировки по-лесно и екологично по-отговорно. Това е онлайн тренировки. Без нужда от транспорт, без нужда от електрически уреди, без нужда от губите своето време, вие можете да се тренирате. Ами, дори ако на вас не ви харесва да се занимавате вкъщи, вие можете да ходите в близкия парк. Аз съм от Сибир, родена съм там
И повярвайте, вие имате истинска разкош да се тренирате навън повече от 3 месеца през цялата година. Не пренебрегвайте тази възможност. И така, това е. Единственото, което ни трябва да започнем да се занимаваме, е нашия гаджет, който вече така или иначе го ползвахме, добър достъп до интернет и само да се хвърлите на постелка. Това е. Така е просто. Ами понякога е доста трудно да се занимаваме сами и затова аз ви предлагам да намерите един добър онлайн треньор. Сега ще ви науча как да отличите един добър онлайн треньор от не толкова добър. Първо, той ви трябва да пита за вашите травми и противопоказания. Това е абсолютно задължително. Той трябва да знае за вашето здраве. Второ нещо, той във всеки един момент трябва да е способен да отвърне на ваши въпроси, като ние какво правим сега, защо го правим сега и защо точно сега го правим. Третото нещо, убедена съм, че треньор трябва да ви запознава с анатомия и биомеханика. Защото когато вие разбирате теория на процеса и практика става по-лесна. И по-бърза, и по-ефикасна, и ще отнеме по-малко време, това е важно. И четвъртото, според мен е най-важното. Настроението ви се повишава с него. И след като ще се разберете със своите болки и след като ще мине някое време, може би седмици, може би и години, вие ще разберете, че тренировките са приятни. Вие ще бъдете бодри, активни и аз, например, не обичах физкултура през целия ми живот и само през няколко години на мен ми харесва. Сега аз съм доста активна. Например, миналата неделя бягах аз 26 км. Беше доста предизвикателна, но все пак аз нямам този навик да се тренирам. Това е моя избор. И вместо това да се товарим с мисълта, че трябва да правим всичко перфектно, че можем да водим напълно екологичен живот, че трябва да се храним идеално здравословно, че трябва да се тренираме 5 пъти седмично, ние можем да правим малки, но устойчиви стъпки. Треньорите не лъжат, че тренировките ще станат навик, защото така е по-лесно да ни мотивират. Ами, ако ще разберем, че това не е навик, това е избор, ние ще станем по-реалистични към това, как отнасяме към здравето си. И ако същевременно ще осъзнаем, че всеки един наш избор има своя въглероден отпечатък, ние можем да водим наистина здравословен живот, който помага не само на нас, а на цялата ни планета. Аз написах едно стихче. Вън махай се въглероден газ, аз съм човек от новия час. Така че тренировките не са само нещо, което ни правим за здравето ни. Тренировките са част от по-голяма картина, в която здравето на човека и здравето на цялата ни планета могат да вървят ръка за ръка заедно. Че тренировките ще станат навик, знаете истината, те винаги ще бъдат избор. Но ние можем да направим този избор по-лесен за нас и за околната среда. Тренировки онлайн, у дома или вкъщи могат да станат наша малка, но значима промяна. Благодаря.